аз съм на това мнение, но да прекратим тази тема, да отидем на една друга тема, която е много моя в някои отношения. Знаете, великият американски писател Марк Твен, че е казал много мъдри мисли, една от която всички цитираме по няколко пъти на ден, поне аз съм я чувал, че най-лесният начин, няма нищо по-лесно на света, да откажеш цигарите. Аз вика съм го правил 100 пъти. Да. Скъпи Твен, някъде горе, ако ме гледаш, аз съм го правил много повече от 100 пъти. Но един симпатяга, казва се Ибрахим Юджел, очевидно за него това е въпрос на животния смърт. Сега, цялата история, че самия баща му на този Ибрахим, да, е починал от рак на белите дробове. Самия Ибрахим пуши по 2 кутии цигари на ден. И след случката с баща си, решава, че е време да спре цигарите. Оказва се, че за него това е изключително трудно. Опитва всякакви варианти. Сега, ако тръгна аз да разказвам какви варианти аз съм опитвал, ще отидем до Гергьовден, няма да ни стигне мнението. Но опитва човека всичко и накрая намира решение. Какво решение? Решението е инспирирано от мотористите. В един момент вижда той един моторист една каска и решава, че това е най-добрият начин за него да спре цигарите. Самия той конструира с телове специална маска около главата си, която, ето, виждате, е тази маска, която се заключва с ключ. Ключа го дава на своите близки и те го отключват само когато трябва да се храни. Иначе той може да яде, да пие малко вода през маската. Сламка, през сламка. Веднага се сещам, че той може да пуши с цигара пред сламката. Да. Не давай такива идеи сега. Значи можем да пие и да хапва съвсем някакви дребни работи. Сега, естествено, когато дойде време за обяд, за вечеря, за закуска, той дава ключа на близките си, те го отварят и той започва да се храни нормално. Но аз ще ти кажа, скъпи братко Ибрахим, ето как се правят нещата. Аз, който 13 години не пушех и от едно известно време пак започнах да пуша, и ето как стават нещата. Ето, от днес, сега вече, аз спирам да пуша. Спирам цигарите. Казваш го в ефир. Казвам го в ефир, казвам го пред всички. Това го каза и преди няколко дни. Но не съм го казал в... Аз чаках да дойде това видео. Никога не съм бил толкова сериозен. Айде да видим всички. Айде сега да видим. Ще наследим, Юли. Да, добре. Ама този човек на работа така ли ходи? Еми естествено, ти как искаш. Значи утре ти искам така. Не. На мен не са ми необходими такива работи. Необходимо е да кажеш не пуша и вече не пуша. Добре, браво. Гледай как не ми вярва тебе. Аз имам резервен вариант. Ако не успееш, сега не знам доколко е достъпен, но може да се пробваш като астронавт в космоса. Там защото няма там няма цигари, не можеш да пушиш. Съгласни ли? Да. Ще те пратим. Решение. Много практично, много докато удобно. Пушех, скъпа моя, не е имало място, където да... Ето, вариант. Не си ходил в космоса все пак. Не си ходил в космоса, но да, между другото... Сега като се замисля... Скоро коментирах, мисля, че Крис точно ти спомена за този екип, който от SpaceX вече формирали, за да ходи в космоса, но вече има и първият параастронавт. Казва се Джон Макфол, който вече влезна в кометата за повръщане. Или тази стимулиран полет, в който човек трябва да си представи едва ли не. Усещането е за безтегловност. Това е част от програмата на НАСА, през която преминават повечето астронавти, за да може да симулират как ще се чувстват горе в космоса. Така че Джон всъщност губи своят крак на 19 години от катастрофа, но това между другото не го отказва, защото той, доколкото спомня, печели точно така бронзов медал на параолимпиадата в Пекин през 2018 година. И той е избран в този проект на Европейската комисия да участва като човек с увреждания. Като цяло идеята им е да видят как тези хора ще се чувстват и в случая той има протеза високотехнологична, която обаче, вижте колко е интересна, не му позволява да си свие крака. Всъщност той като изпадне в безтекловност, нали, лети, но не може да си свие единия крак, този на който всъщност е протезата. И именно това се цели, да се види как тези кораби, космически кораби, ще могат по някакъв начин да се приспособят и към такива хора и обратно. Поред мен, хората към корабите. Да. SpaceX просто имитират най-известния филм, свързан с астронавтика. Това е Армагедон, в който имахме и тъмнокож, имахме руснак, имахме жена, всякакви типажи и хора. И сега, нали, случва се и в живия живот. Също това нещо. Не, че има нещо лошо.
Аз пък смятам, че е нещо много добро. И неодавна говорихме за амбициозните хора. Ето един човек, който иска да преодолее сериозен. Да, и това на мен е пък друг филм ми напомня. Друг филм ми напомня, на Аватар ми напомня, как в един момент част от неговия недостатък, който имаше героя в Аватар, с парализираните крака, в един момент той става един друг човек, който може да върви. Ето този човек в състояние на безтегловност се чувства много по-лек и много по-свободен, отколкото в естествения свят. Като заговорихте за филми, аз сетих за един друг изхрък на ми заглавието, ще се сетите, който показваше още дългия път към това да попаднеш в космоса. Да. Цялата тази програма, тестовете, всичко, което, през което минават, и беше една машинация, която се опитваха да излъжат. Сменяше урината си с брат си, защото той имаше някакъв дефект на сърцето. Много известен филм с известни актьори. Не мога да се сетя, за съжаление, как се казваше. И колко беше невъзможно това да преминеш през тази строга цетка и тези тестове, за да станеш астронавт, само заради някакъв дребен дефект, и следваха ги до всичко. Да, изискванията са наистина. А сега вече ще лети човек с недък, слава Богу, нека това е пространство отворено за всички. Факт е, че човешките възможности нямат таван, или всеки сам си го строи този таван. И сега искам да ви разкажа за една жена, която ще си отпразнува 85-ият рожден ден, не на кафенце и с домашна бисквитена торта с приятелки, не че има нещо лошо, така да си го отпразнува, както да каже моята баба, живот и здраве. Ще го направи. Тя ще се спусне на обиколка около Шотландия в рамките на 1000 мили, което са 1609 км. 85 годишната Мейви Патърсън ще кара велосипед. Тя го прави с благотворителна цел, иска да събере пари за различни благотворителни каузи. Тази жена, съжаление, се хваща в колелото, за да може да не мисли за многото трагедии, които се сполетели. За зла участ тя губи трите си деца между 40 и 50 годишна възраст, и трите умират в рамките на 4 години от различни болести и нещастни инциденти. И тя, за да не мисли за огромната болка, която нормално лежи в сърцето и в главата, и просто се качва на колелото и продължава да кара. Това е много вдъхновяващо. Наскоро гледах, ние сме говорили за този документалния филм с Крис Хемсуърт, където търси изворът на вечният живот. И там пък един господин на 70 кусур години се първият беше хванал в колелото и навъртва някакви огромни разстояния, и е доказано това какви ползи има не само за дълголетието, но и за изчистването на съзнанието. Защото тя казва, естествено, аз всеки ден мисля за тях, обаче все пак животът ми трябва да продължи. Не можеш да се вкопчеш в тая болка, тя ще те отрови. Така че браво, адмирации наистина за тази. Тя изглежда чудесно, на 85 години върху колелото. Аз ще изглеждам по-зле от нея. И това са така наречените удушници. Човек винаги в труден момент би трябвало наистина да намери нещо, което да му даде кураж и сила да продължи. А и с добра кауза. Така е. И с добра кауза. Виждаме една реклама, чака ни днес. Цял ден ми говорите за зоди. Аз за мето останете по време на астрологията. За луното затъмнение. Тя и миналата седмица говориш за това. Ще я питам. Питай ти, че ми е ясно. Ретроградното отиде ли? Има друго ретроградно. А Светлето, ако знаете каква пустотия ще приготвим... Видяхме. Аз и до това ще остана. Знам, че си знам. След имаш изгода. Е, да. Амбициозен.